Скъпи приятели, Добро утро и честито освобождение! нека първо всички да се съгласим, че България е част от света и проблемите, които решаваме днес, засягат директно останалите народи. Зная, че някои ще кажат, нека си оправим държавата първо, тогава да мислим за другите. Да, така е. Точно това безразличие у мнозина у нас трябва да еволюира. То еволюира сега. Другите ни правят такива, каквито сме. Ако ни ругаят, ни запълват с неприятни чувства. Ако ни целуват, ни изпълват с красиви. Другите ни дават тази енергия. Свързани сме още икономически и технологически. Знае, че други ще кажат, България над всичко. Те го казаха на събранието на народа в Сливен. Да как България над всичко? България над други държави и хора? България може да е духовен водач и пример за света, но не и да бъде над него. В Сливен 3 реки се сливат и там България се сля с народа. Там 3 велики българи успяха да внесат разум в безумието. Истинските българи в Сливен не избраха представители, но България пропусна този факт. Олигарсите останаха в предното хилядолетие. Сега е 21 век от старата епоха и първи век от новата. Епохата на баланс и единство. То е факт. Критичната маса отдавна е по улиците на света и протестира ту срещу банки, ту срещу корпорации, ту срещу правителства. Причината? Няма достатъчно пари. Та това е целта на тези пари. Да не са достатъчно. За да са достатъчно, банките трябва да напечатат достатъчно и ние да обещаем, че ще ги върнем с лихва. Първо, невъзможно е да се върнат повече отколкото съществуват. И второ, това в тази система води до хиперинфлация, която всички познаваме или поне сме чували, че е лоша за икономиката. Ако банките печатаха достатъчно пари за всички в тази система, то отдавна нямаше да има петрол и други невъзвръщаеми горива. Отдавна да сме се изчерпали. Та това е идеята на лихвения процент – да ограничава потреблението ни и да насърчава развитието. Лихвеният процент проявява вродената ни човешка мотивация да се състезаваме. Всички ние, съзнателно или не, се конкурираме помежду си за ограничената торба с пари. Това ни мотивира да сме активни и иновативни. Сами можем да видим обаче дисбаланса в потреблението на ограниченото количество пари. Наблюдават се места с свръхконсумация и производното на това разхищение, докато в същото време други територии тънат в недоимък и дори мизерия. Неефективността на лихвения процент да балансира потреблението е очевидна в глобален мащаб, но също така започва да става забележима и на национално равнище, чрез мащабите на световната икономическа криза. Отражението на тази картина в страни като България е размиване на средната класа и увеличаване разликата между бедни и богати. До кога така? Днес протестираме срещу монополи, банки, корпорации или олигарси. Те са на върха на разпределителната верига на пари и ресурси и това ни дразни. Дразни ни, че работим за подаяния от хората, чието лихвен процент сме изплатили с труда си. Да не забравяме обаче, че именно тази конкуренция ни отвори вратата за един по-добър 21 век. Века, в който започваме да работим заедно, в един симбиотичен модел, взаимстван от Вселената. В Вселената има всичко. Светлина и тъмнина, плюс и минус, добро и зло. Всички тези сили работят заедно и еволюират всеки един миг. В Вселената нищо не се губи. Така работи и нашата планета. Зная, някои ще кажат, промяната на гените е в еволюцията. Да, така е, но освен гените, еволюира и нашето съзнание. Съзнание, което ни позволява да разгледаме случващото се покрай нас като необходим фактор и предпоставка за бъдещето ни планетарно и хуманитарно развитие. Конкуренцията, подпомагана от лихвения процент при издаване на пари, ни доведе до едно невиждано начало. Начало, в което ние осъзнаваме 3 неща. Първо, имаме нужда от конкуренция, за да се развиваме технологически. Второ, имаме воля да вземем нещата в свои ръце. И трето, имаме нужда от сътрудничество, за да се развиваме заедно. Конкуренцията и сътрудничеството трябва да съществуват успоредно. Искаме хората на Земята да имат една нова и универсална свобода. Правото и свободата на достъп до пряко демократичен процес. Процес, който да доведе до съзнателно регулиране и балансиране на потреблението. Това ще направи възможно и въвеждането на допълнителни нов вид пари в икономиката. Пари, които няма да изискват лихвен процент, за да съществуват, понеже ще бъдат издавани след реален социален принос. Тези пари ще работят заедно с другите в синхрон, насърчаващ едновременно както конкуренция и развитие, така и сътрудничество и покриване нуждите на възможно най-голям брой хора. Нека съществува наистина отворен пазар, който да не изключва никого. Нека си споделим ресурсите на планетата по един разумен начин. И зная, някои ще кажат, но това е утопия. Да, но в свят, изграден от енергия и константна динамика, кои сме ние, че да дефинираме какво е невъзможно? Собственото ни въображение е единственият ни ограничител. Духът на България е послужил за пример не един път. Отново е в наши ръце да покажем на света, че обединението прави силата. 3 март – световен празник! Честито освобождение! Всички сме късметли да бъдем тук и сега.